Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Представете ли си за човек, който на своя глава с свои планове е успял да избяга от най-строго охраняемият затвор – Алкатрас. Видеоклипът съм сигурен, че много ще ви хареса. Именно за тази цел не забравяйте един лайк, един коментар и едно споделяне. Долу в коментарите ще намерите линк към моят нов YouTube канал. Какъв е той, какво качвам, вие ще видите долу в описанието. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Здравейте, приятели! Затворът е място, което лишава хората от свобода и евентуално място за превъзпитание. Съществуват затвори за обичайните престъпници, където имат специален режим и управление, но съществуват и затвори, който да се попадне в тях е равно на смърт. От тях няма даже и 1% възможност да се избяга. Именно към такова учреждение се отнася затворът Алкатрас, който се намира в САЩ и е работил от 1861 година до 1963 година. Учреждението е свръхзащитено и е било предназначено само за най-опасните престъпници. Той е бил разположен на остров. От затвора до най-близкият бряг разстоянието е било 2 км. Съдбата на хората, попаднали тук, се определя само веднъж и то завинаги. За цялата история на затвора 34 човека са се опитали да избягат от него. Охраните са ги намирали, връщали се ги обратно или са ги застрелвали. Някои даже сами са се предавали, не знаеки как да стигнат до брега. И всичко това е започнало с един уникален човек, който в условията на строга изолация с външният свят не само успял да намери съмишленици, съгласни да избягат заедно с него от затвора, но и успешно да приключат замисленото. 18 януари 1960 година в Алкатрас е бил докаран Франк Ли Морис от Атланта с необичайна богата криминална автобиография. Той не се явява убиец или изнасилвач, но е имал толкова дълъг списък с наказания, че са решили да го затворят на острова. Когато той е на 11 годишна възраст, остава сирак и започва своята криминална история на 14 години. Специализирал се в кражбите, след това е започнал да ограбва банки, а след това е продажба на наркотици. Започвайки през 1949 година, той е бягал от всеки един затвор. Не се е страхувал от нищо. От затвора Алкатрас той е успял да избяга цели 5 пъти. Целта му е била да излезе на свобода и именно през целият му живот той е успял да избяга общо 11 пъти от затворите, в които е попадал. Когато са го докарали в Алкатрас, това по никакъв начин не е убило стремежа му към свобода. Използвайки своето високо IQ, той е започнал да строи планове за поредното бягство. Да се избяга от подобно учреждение е било невъзможно без помощ от охраните. Той е намерил двама братя, Джон и Клас, също така и Алън Уест. Те са били в следващите затворни камери, което е облегчило общуването и подготовката. Братята са имали голямо преимущество, а именно да плуват. За да е сработил планът перфектно, е трябвало да се действа едновременно. В предприятието, което се е намирало на острова, са се произвеждали дрехи, обувки за войните, мебели. Работата е позволявала на хората спокойно да си говорят. Допълнително преимущество на тези затворници е било, че те са попадали в най-рядката група – престъпници, които не са извършвали насилствени действия към хора. Именно за това на Морис и неговите съмишленици им е била предоставена възможност свободно да се разхождат. Всеки от затворниците е отговарял самостоятелно за своята част и е бил длъжен да излезе от своята затворна камера в определено от тях време. Братята са създавали примамки за охраните, фалшиви глави, кукли, които са трябвали да стоят под одеялото през цялата нощ на всяко едно от леглата. Морис с помощта на хармоника се е опитвал да надуе спасителна жилетка. Главният инструмент, който им е помогнал да избягат, е била малка дрелка, която е била изобретена от метални лъжици, споени с откранат двигател на прахосмокачка и с помощта на сребърен никел. Пробивали са само по час на ден, когато в затвора са пускали музика. Всеки ден от 5 до 9 часа всеки от затворниците е пробивал своята камера. Целта е била да успеят да се доберат до вентилационната шахта. Старите стени на сградата са били подкопани от солената вода,
която постоянно е изтичала от битовите тръби. Спасителните жилетки са били изобретени от ветрови и гумирани якета. Те са били предавани почти незаметно към другите затворници. Греблата са били изобретени от шперплат. Фиксираната дата на бягството е 11 юни 1962 година. След като охраната е изгасила светлините, групата се е втурнала в бягство, но неочакваното се е случило. Алън Уест не е успял да се промъкне, понеже той неправилно е изчислил размерите на дупката. В продължение на 1 час Морис и братята са помагали на Алън, но опитът е бил неуспешен и са взели трудното решение да оставят Алън в затвора. При най-малкият шум охраните са могли да усетят, че нещо не е наред и планът им би се развалил. Те са успели да избягат от вентилационната шахта, което ги е изкарало на покрива, след което са се пуснали на брега. Те са надули своето изобретение и около 10 часа са отплавали посока континента. До сутринта тяхното бягство не е било забелязано. Алън Уест е продължавал да копае с надеждата да догони своите другари. Той е успял да се измъкне и когато се е качил на покрива, той е забелязал, че неговите другари вече са отплавали. Той е имал само две решения: да скочи във водата и да плува няколко километра, или да се върне назад и да си сътрудничи с властите. Той е избрал второто решение. Той е разказал всичко на охраните. По думите на Алън, те са планирали да доплават до съседният остров, след това да откраднат кола и дрехи и да се разделят. След проверка на следващия ден са установили, че на съседният остров не е бил откраднат нито един автомобил, което е привеждало към 3 възможни варианта. Първи вариант: Алън е дал некоректна информация. Втори вариант: те са се отзовали на друго място, на което не са планирали. Трети вариант: просто са потънали. Официалното разследване на ФБР е останало безрезултатно и през 1997 година ФБР са прекратили търсенето. Даже с напредващите технологии не са успели да открият следа от затворниците. На следващата година племенниците на братята са обявили, че те живеят в Бразилия, заедно с чичо им. През 1975 година се появява снимка, на която са изобразени избягалите братя. При изследване на снимката съдебният експерт е потвърдил, че това са те. През 2018 година Федералното бюро е отворило делото отново. Оказало се, че преди 5 години в полицията на Сан Франциско е дошло писмо от Джон Енглин. Той е разказал за шокираща информация за затвора. Те успешно са избягали от острова през нощта. Брат му е доживял до 2011 година, а Морис е починал през 2008 година в Аржентина с друго име. Също така авторът на писмото е искал помощ с лечението и е бил съгласен да разкаже всичко, ако му намалят присъдата. Резултатите от разследването са неизвестни, тъй като са минали 5 години откакто е питал за медицинска помощ. Възможно е и последният участник да е починал. Голяма част от фактите говорят за това, че 3 затворници при строго направен и спазван план са успели да избягат от най-строго охраняемият затвор в САЩ. Да, те са го направили незаконно, но след това никой даже не е слушал и не ги е виждал. Какво ви е мнението за историята, приятели? Ако историята ви е харесала, то тогава поставете един лайк. Ако пък не, един дизлайк. Бих ви бил благодарен. И не забравяйте, долу в описанието има линк към моят втори YouTube канал. Чао, приятели, и до скоро!